тишина и спокойствие и кани към щастие и благодарствена молитва. Колко хубаво е тук. Записали клипа? Не успя. Не успя. Ето, утро в банки се казва. В банки. Утро в банки, не банки, а банки. За кое банка? Тук е седял и си е казал, че не може да има страдание. И мисъл ми иде, че не може да съществува страдание в пазвите на тая хубава природа. Че не трябва да съществува то, когато всичкото е диша от рада и тишина и спокойствие и кани към щастие и благодарствена молитва. Колко хубаво е тука. Браво! Окей, ти влезна в кадрото. Че как? Тази гаргаруша, бе, тя си намести.